Давай, утимай, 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 утимай! Добре, Юлю, добре, Юлю, давай за кося! Излез целият отбор, излез целият отбор, излез! Това на крака, блокирай удара, блокирай удара! Излез целият отбор, излез, излез, излез! Излез! Пете, излез, бе! Айде! Юли, излез ти, бе, Юли! Пас надзад, те стоят. Добре, Жоро! Айде, отивай, отивай, отивай! Бъркай! Не оттам, Георги, не оттам! Как се връща Юли, бе, човек? Той пуска хапа, през него мога да я сминат само, бе. Петко е сам! Вау! Боя, бе! А, да, бе! Айде, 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 обърни! Обърни сега, Петко, да! Браво, Алев! Слуши! Лез назад, Любо, назад с Любо, назад, иде от тя, не му се набиве. Десен, Биго, Биго, десен град, десен град! Браво, това е, браво! Вътре! А, шайс! Браво! Ай, Викторе, спиеш. Реакция! Реакция, свалей! Малко от тронката, от трон един път. Соте, Соте, дай ми го това пас, играй с бека. Две играй! Две! Не дай ти игра с едно, бе. Поеми да видиш, какво ще да прави. Ето имаш го, Любо! Любо! Ей! Как си пика? Соте! Юли! Десен крак! Да, е това ти е паса! Е това ти е паса! Айде! Айде, бе! Любо! Добре! Браво, Павка! Не се прибирай толкова! Не се прибирай! Отивай, отивай, отивай! Петца, Петца, така! Айде, дето, паса, Петца! Как го за кой човек иде там мод? То напакал. Бек! Ама другия бек. 10 до косене. 10 Я се не, ти що ли следваш атаката, бе? После почиваш там, бе. А? Отивай, отивай, отивай! Юли на човек иде. Ай, отивай! Отивай, Любо! Отивай, Кристилдо, бе! Ево как тия, бе, той го чака да мисли, бе, човек, бе, той не отива на спринт, бе. Е, Ясене, можеш ли да те смене, ме каза? Усиле да прави малко, бе! Е, момче, спринтирай, бе! Петца, Петца, вдясно от тебе, Петца, вдясно от тебе! Отивай! Айде, бе, Юли, айде, бе, Юли, бе! Готови, готови, готови! Спокойно! Мамо, мамо. Върнете я тая топка! Бутай, бутай! Бутай, бутай! Бутай, бутай! Але, Павка, давай малко по-бързо решение за момента. Стреляш ли, какво ще правиш?
Кой ще ме чака да мислим, че... Дай, дай, Марти, напред, Марти, Марти излез, Марти излез! Отвори, Ясене, Ясене, отвори! Айде сега, тяло покай. Айде, бе, натиси съм малко. Айде, бе, дяге, бе, дяге, бе. Дяге и напълно. Отивай, отивай! Пренаредивай, Лучо! Марти, Марти, Марти! Остави си човека на Лучо и ела на Христос! Ма няма петата, бе! Феста ще стои пред вас, бе! Дай, дай! Право ли ти? Стоп, стоп! Не назад, бе, моето момче. Вътре имаш два мала. Лучо, петца! Дрибал, дрибал! Петца, излез, петца! Аре. А той е Павка? Не е Павката, он е другия, го няма никъде. Остай него, ти Павката къде е? Павката на дуспада. Павката къде е? Павката трябва да такова първа града, бе. Той ми отива назад, бе. Айде нещо, айде нещо! Давай се отказвам, приема да имам координата, че е като как да го махаме? Петца, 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 бе! Отивай! Отивай! Юли 7! Чисто играй! Там! Сам! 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 Лучо! Не, бе! Стига, бе, Лучо, бе! Стига, бе! Напърта, бе, Лучо! Сика, на кой, бе, моето уче? Добре! Покойно! Напред, напред, работи, напред! Джабо, браво! Отивай! Бутай я! Глебо, глебо, рипа! Айде, подскача, бе! Скасявай! Така ли го, така ли го, така ли го? Не се фърнай! Браво! Браво! Реакция! Се много дай! Айде, бе, стръгни, бе! Айде, давай, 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 давай! Айде! Елементарна топка, бе, само си ги прощете и да прави двойни. Искаш да се гнете. Та, нарисувано. Соте, какво бе? Не му за врата. Кире, какво става? Кире? Стъпа го, чека! Чека! Така ли? Не ме болят, бе? Не, Лучо дрибал! Два!
Дай! Дай му, бе, дай му и бягай, бе, момче. Види го, види. Сам се моето уче. Добре. Спокойно. Виктор! Добре, сам! Айде бе, Любо! Айде бе, Любо! Айде бе! Любо, що ги връщаш в игра, бе? Любо! Любо! Ей! Ай, пози го малко, бе! Ритне напред, бе! Четири човека са за тебе, бе! Има хаос! Ай, какво ли става, бе, хора? Сам! Браво! Играй, играй, играй! Ето е! Ай, Викторе, включи се, ладе, ти сте Виктор на работа. Търпение! Пас! Любо, бе. Любо! Не се върнай, не се върнай! Добре, браво! Натискай, натискай, Марти! Айде, бе! Съдията, ритнете тази топка! Ритнете! Ритнете тази топка! Айде ви излизете, бе! Е, Виктор, излез още! Ай там! Гърбо ви! Лучше гърбо!
Крема е петко сами! Иляне, излизай там да биеш, бе! Кой пазиш, бе, Иляне? Отивай! Любо, стой! Продължи, бе! Ари, давай, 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 продължи! Искаш редонда! Искаш редонда! Ай сега! Браво! И два! Добре! Удря се! Ай, как там? Ай, подреди, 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 подреди! Защо отстъпва? Да, да. Аз това не мога разбирам, хора, аз това не мога разбирам. Идеям да се върна да могу на тези да бъдат. Ей, Викторе! Викторе! Едно! Едно! Отивай, отивай, Любо, отивай, Любо, отивай, отивай, отивай! Айде, бе, Любе, пас! Пас, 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 пас! Браво! Браво! Реакция, реакция! Реакция! Тачев! Реакция! Леле, леле, леле. Мада отгоре, бе, Юли, отгоре, супер, ти тръгва, бе, бойто уче! Драго, дам един, дам един, дам един! Дам на Ники, бе! Дам на Ники, бе, Ники! Ники! Дам на един, снима се! Позиция! Биго, биго! Тесен крак! Arbe.